Здравейте, дами и господа, аз съм Галактика. И с мен е... Хасхир, той как казва. Както братовчетка ме дразни, ме нарича Хашим. И тъй да кажем Хашим. Сериозно трябва да не влизат в подробности. Еми... И му правим хомето. Да, тук ще живее. Къщата. Търси си 100 часа някой човек, който да оправи хол. Защото е много обширен, ама... Вие да не го бяхте отвидели още от началото, не само той да чупим покрива ми. Охо, вече взех цял стар дърво. Това е първият ми клип. И така, между другото, ако искате, можем пращате мапове на Майнкрафт. Да, защото още не сме намерили много мапове. Всъщност не съм точно Галактика, ми това е Ираклис БГ. Готова работата. Ираклис БГ. Добре, ще ми покрива и сега да оправим. Покриво, е сигурно ти колко дъски взе? Много, ама аз не аре след това дърво. Аз цял стар дъски взе. Опа. Я вземи ти дърво там долу да изпада. Взе. Нали скука. Търсим 100 часа един хубав сървър. И нали може да ме следите. Скоро ще качвам още клипове и когато мога и когато не съм толкова надаскало. Колко време стоиш надаскало? 6 часа. До колко часа? Дойди нещо там 1:30 някъде съм. Ти си добре, аз стоя до 4 часа. Ти си на след обяд, нали? Да, аз съм да занимавам от сутринта до... Шо е пич? Аз мразя даскал. Аз пък много го обичам сякаш. Мразя го. Ма не, човек, извади приятелите и такива, само ученето и часа по физическо мъчение. О, човек, един мой приятел се разплака, че ни спечели в едно състезание. Дойдоха чак от Русе и не спечели нищо и се разплака. Моята.